Селям алейкум, юзбаши. Алейкум селям. Къде тъй стока ли сте купили? Ами стока. Хванахме едно георгско куче. Голям враг бил, казват на валията и падишаха. Аллах да ни ги поживи за 100 години. Това да се чува, юзбаши. Ами, чувала ли е птичета? Там е ходжа, ефенди. А утре сабахла им? Аш колсо, юзбаши. Ами, няма ли по този случай да пинем по едно кафенце? Аз черпя. Що бе за едно кафенце? Може. Оставете чувала. Мехмед, ти ще го пазиш. Гел бурда, arkadaş. Гел бурда. Трябва да почерпим тези верни слуги на падишаха. Бъди по-щедър този път. Малко е, arkadaş. Я пусти още 2 жълтици. Оп, оп, хайде, стига толкова. Да вървим, юзбаши, а? Чакай! Откъде го имаш той, магаре? От свещения град Мека, юзбаши. Хайде да влезем, а? Я вървете вие да се почерпите с ходжа ефенди, пък аз ще остана да пазя. Аз отговарям за това куче. Тръгвайте да! Няма да ви чака човека! Мехмед, тръгвайте! Gel burada, arkadaş.